Дами и господа, добре дошли в Индия, страната на необятните възможности. Аштанга йога, йога на 8-те клона, които са яма, нравствения кодекс на йога, и яма, личните практики и дисциплини, асана, физическите пози на йога, пранаяма, контрол върху дишането, пратакаря, контрол върху сетивата, карана, концентрация, тяна, медитация и самадхи, абсолютния покой. И както виждате, едно дърво има много клони, листа. Така в яма и нияма имат доста листенца, които са различните части в цялостния клон. Например, яма има нравствения кодекс, той включва ненасилие, ахимса. Сатя е истинност. Подробно за самите клони и листа ще чуете по-нататък. Тук ви ги представяме така схематично. Има астея, т.е. не кради, практиката за да не се краде. Брахмачаря, контрол на жизнената енергия. Имаме апариграха, което е непривързаност. Към няма клона спадат шауча, чистотата, сантоша, което е удовлетворение, да чувстваме удовлетворение от практиката. Тапас е самодисциплина, както виждате, тук има една птица. Въпреки това йога практикуващия си върши практиката. Сархая е духовно самоизучаване. И Ишвана Пренджана, което е преданост към божественото. Да, и всичките тези практики ни помагат да се почистваме от отровите, които са желание, гняв, самоизмама, алчност, завист и леност. Сега може да се пренесете в Индия и да узнаете малко повече за духовната практика на Аштанга йога. Здравейте, нови хора! Какво правите? Къде се намирам аз? Знам, че съм в Индия, може би съм в Майсор. Да, добре дошли в Майсор. А какво правите вие? Благодаря. Ами правим Аштанга йога. Какво правите щанга йога? Щанга йога. Не Аштанга, Аштанга. Щанга йога. Може би ще ме запознаете с принципите на Аштанга йога. Разбира се.
Ще ви обясня. Добре, нека аз да попитам. Предполагам, че Аштанга йога проповядва всички божествени закони на Вселената, като според мен първият и най-важен е за ненасилие към всички живи същества, включително и към себе си. Точно така. Да. И под каквато и да е форма да не прилагаме насилие към нито с дума, нито с мисъл, нито с жест. Да, както към хората, така и към животните. Разбира се, защото всички сме, както знаем, едно цяло. Точно така. А какво ви е мнението за лъжата? Как мислите, че се случват нещата? Трябва ли да лъжем? О, не, лъжата е нещо много лошо. Трябва да бъдем искрени и честни Точно така. и да не изпадаме в заблуда и в измама. По никакъв начин. Това е основата на нашето, на йогата като цяло. О, благодаря ви. Трябва ли да крадем, да отнемаме това, което притежават другите, а ние не го притежаваме? О, много е топло в Индия, извинявайте. Много ми стана горещо, благодаря ви. Може ли да използвам и това ветрило тук, което го намирам? Това е Вашия традиционно свещен индийско град. ветрило от майстор. О, много ви благодаря. Прекрасни сте. Чувството за справедливост и уважение трябва да бъде към собствеността на всички хора. Точно така. Да, и да изключваме завист към другите и това, което те притежават, да сме благодарни и на малкото, което ние самите притежаваме. Трябва да сме благодарни към това, което имаме и към което нямаме. Да, благодаря. Какво ви е мнението за излишното натрупване на вещи, като телефони, коли, дрехи, обувки, много храна, хиляди хладилници в къщи и така нататък? Прекаляване с излишества, много излишества. Човек трябва да има само това, което има нужда, да нищо повече и да е скромен със себе си и природата. О, и да се придържаме към минимализъм, нали така? Точно. Тя само играе, може би, не иска нищо. Вие знаете ли тя какво прави? Ами, не, тя прави различни. Тя прави аштанга йога, Да. което представлява строго определена последователност от пози. Да, и може би иска всички тях да ни ги представи. Тези пози се наричат асани. И тя е неуморяема, нали така? О, Всеки да, май слово това. е неуморяем. Чудесно. Трябва ли да се контролираме, било то да си контролираме енергията, било то сексуална, да изпитваме уважение и въздържание, умереност във всяко едно действие? Точно така. Значи трябва да поддържаме чистота както на тялото, така и на ума И на душата. и на душата, да се храним здравословно, да не пушим цигари, да нямаме негативни мисли и с обич и чистота да се развиваме духовно. Точно така. Вие сте готова да дойдете при нас? Да дойда при вас. Да. А къде при вас? Аз съм от България, може би ще ми... О, България! Да, О, мога да ви препоръчам къде да отидете. а къде да отида? В България, за да усвоя аштанга йога? Място за усвояване на аштанга йога. А най-доброто място
място е в... Не разбрах. Аштанга йога шала Тристана при госпожица Зайкова. Зори! Ма вие познавате ли? Ома разбира се, кой не я познава Зори? Вау! Тя е легенда при нас в Индия. Дори скажеш, ние ще дойде на живо. Значи аз първо ще я последвам в България и след това с нея отстигам в и пак да Индия. дойдете, да. Да. Разбира се. Много ви благодаря. И накрая, според мен трябва да завършим с най-важното нещо. Любов, уважение към всички, смиреност Така е, да. и, И да ви разкажа още малко и и за... за практиката. Искате още за практиката. Ама разбира се, само не ме карайте да практикувам, че не съм в не, подходящо не. облекло. Моля ви се, Първо, нека утре да се срещнем. първо Добре. Зори ще практикувате. Да. Но ако искате да научите още нещо, мога да ви разкажа още малко. Да, с удоволствие. Както забелязахте, госпожицата правеше строго определена последователност от пози. Те се наричат асани. И с течение на практиката си, както ще видите, като отидете в София, ще ги научите в един момент и вече няма да има нужда да се чуете коя е следващата. И ще може да се фокусирате изцяло върху вашата практика. Така ще усвоите основния метод в Аштанга йогата, метода Тристана, който освен последователността от пози, представлява и фокусна точка на погледа, наречен движки, който ви помага да не се разсейвате и да гледате настрани. Точно така. И там идва и дишането. То е също изключително важно, защото единственото нещо, което се случва в настоящето, е вашият поемането на въздух или дишането, което е концентрацията. Много ви благодаря. С нетърпение чакам да се прибера в България. Сигурна съм, че дори в Индия няма такива учители като Зори. И след това вече, ще поемем, казах, двете заедно на път към Индия. Много ви благодаря. Не се смяхте. Знаете ли какво прави в момента моят колега Мараджи Борис? Ами отново ме изненадвате. Част от философията на йога е да практикува концентрация. Така ще изчисти ума, ще го фиксира и ще може да изпадне в медитивно състояние. Да. И ако всеки ден дисциплинирано практикува медитация, ще изпадне в едно състояние наречено самадхи. Това ще го свържи с божествената енергия. Да, и ще изпита едно усещане на блаженство и единение. И осъзнатост. Харесва ли ви? Още повече ме заребихте. Ще ви очакваме пак с Зори. Да, много ви благодаря. И ние И до благодарим. скоро, Индия. Пристигаме с Зори.
първите 8 клона. Asana, pranayama, Pratyakara dharana dhyana samadhi. Pratyakara dharana dhyana samadhi. Pratyakara dharana dhyana samadhi. Pratyakara dharana dhyana samadhi. Ей, да. Това беше Ортопедична програма за Ваня! Експеримент номер 1. Духовната практика на Аштанга йога. Метод Тристан. Чакайте! Чакайте!
История сме хубави. То не се вижда. Сега може ни всички да клепнем и да посочим зорите, защото... Хайде! Другата страна за свиждате. Да дам сигнала. Това е там снимка. Огромно благодарим на публиката. Аз съм За търпението. Благодаря за хубавото представление. И урок.